Тя танцува танго с това печели аржентинския си хляб. Къде ви е толерантността? Къде ви е емпатията? Разкажи ми за баща ми. Усмихвай се. Аз съм момиче, на което никой не е срез косите вече 20 години. Ти си от телевизора, бе. Ти луд ли си? Това е моето момиче. Тя ще лети до луната. Тя ще е героиня на китайския народ. Слушай, какич, трат ми кинти. Бързи кинти, експрес. За какво? Не ме будете, моля ви.